Тук с мен е Наско Проц. Какво става, приятели? Ние днес продължаваме нашето двойно оцеляне, като изпечем айрон да си направя нашата Чакай да си броня. изредно църва, защото нещо ми се бъдне фърчет. И ще направим ферма за крави и овце. Хайде да насочиш кол в печката. Имаш кол? Слагай го. Аз отивам за дърва. Чули? Аз имам 19. Дърва. Да. Обработен. Да. Аз минах. Аз отивам за дърва. Да правим ферма. Чакай, Остави кола. Да си изпеча. имаме още. Трябва да си направя с айрон броня, нали? Ще убия. Я не умирах. Да не ще И завалиш вече- колко. Абонирайте се за канала ни и кажи как се казва. Пицамен. Да. Чакай, ще аз нещо звънка стовата. Само едно айрон си спеч ще даш. Добре, носи ги за мен. Аз ще направя броя. Чакай, ти става лъка там, но... Защото аз съм ти го взел, нали си пизон, не бива. Добре, ще направим ферма, за да имаме храна. Да. Как да кажа? И месо. Да. Сега, като слизах по стълбите, забелязах едно нещо. Аз ще бъдем градинка. Не, няма да бежиш гъзен, да се обера. Да видят хората какво порасва. Чули ме? Плаша. Да, ама не пипа, искам да видят хората какво има. Защо не мога да ги скопая? Ево тук и ти покажеш. Не сега ми смъчи бравото. Въжели. Айре, помагай, нали казах за каво сонче, ще да правим пътека. Добре, искам само да... Най те така се бавиш, айде ти после ще покажем, айде. Аз ще мина, ще покажа, ти ще го вземеш, айде. Сега ще брат, айде. Какво да събираш? Ще събера само аз съм два. Градината. Аз ще направя... Колко айрон? Колко е? Колко кабо? Доста. Ай, няма Към ми. един стак. Съм му е. Да? Съм. Колко? Показа ли го? Сега само да взема айрона да си направя. Показа ли го? Казвам ти, че си правя каквото трябва, после ще покажа. Искам покажи само е това. Тук да си го видя. И ето какво е пораснал, това дето го насадихме. Бяга си го. Но само си направим такъв супа. Ай да, чушка. Къде чушката е? Ето, Дай ми я, ще бия. ето тя е ела. Искам да си пръса. Изповядай. Ма дай да размножим. Или да събереш семена. Искаш да За съм да да... почнем да правим фермата. Само че... Не трябва да взема, аз не бъдем така. Лоша новина. Какво изгубих? Не. Сега ще ти кажа как се прави. Купи ми трябват. Няма има на често. Така. Добре, айде аз така. И аз почвам да правя фермата. Малко ще я правя. А ти иди да намериш крава. Знаеш, лоша новина, няма си пари. Колко иска. Къде са? Не знам. Да има видео. Дай надолу. Просто дай надолу. Просто. Ето. Оле. О, те трачи си. Фермата къде Виж направя? колко че мога да направя. Вълна. Виж сега какво ще направя тук. Да ми се, нали? Не забравяйте да се опонирате. Колко ще го кажа? Не съм го забравя. Нали казах вече? Пъстрата синя. И ще се трябва за да намерим да направим фермата. Не съм още не съм си оставил диаманти.
И къде си, бе? Там, къде стоиш, бе? Там. Къде е, бе? Там ли, бе? Аз не си виждам името даже. Защото не съм там. Не, аз не виждам. Чакай. Оба съм от другата страна, бе. Тут ли, бе? Не, бе. Видя ли, бе? Не бе. Пъската земя. Ще направя по-голяма, за да може да се поберат повече. Дай му я разделим на две. Трябва да се става диаманти. Не помните, защото съм намерихме 8 диаманта. Има, знаеш колко диаманта? Не може да знаеш. Знайде. И признавам. Колко? 17. Добре. Ай сами дай кабелстона ти. Чакай, бе. Аз по-друго. Просто нас изпълним. Ничи. Кажи. После. Ай, чакам те. Аз си правя тук. Така пусто. И градиното. Ами аз отивам да търпя. Айде да спим, че става още. Айде. Гледай, мен ми трябваше за друго кабелстон. Айде, че като стане трябва да ходим за панталони и чорапи. Да прави ли си броня? Да, най-накрая. Меч, кирка, ножици, меч. Да да направи го така. Така. Имаме ли обаче, чакай да го изкупа за дъс? Виж какво съм имал. Фу, Пак за чужи. Остави ли си пари злото? Да. аз чакай да става с чушката аз. Спай се. Пустата на земя. Готово. Запомни едно пазахни. Айде, че трябва да търсим все. Айде, че ще стане много човек. Гледай. Ай, лек. Лек. Как спа? Искам да видя. Как спиш ти? Стига си ставал. Ти спа. Имаме 7 минути още. Аз трябва бързо да намеря крава, идва и помагай. Само спиш. Виж до 10:30 да си легнете, или? В 11. Всеки път толкова се лягам. Оле, моля. Ето не гони крипа. Не идвай. Къде? Не идвай. Ще гръмне, чакай. Бягай ще. Си ме пагут. Взели го? Аз отивам за крави да Аз искам да отрепа ендърмайна. Майче ми трябва крави, а няма само аз да ходя. Да, съм е. Расист. Искам се спирни, бе. Точно бия. Къде ти е това? Ние не можем да намерим. За крави ли ти да, бе? Дай ти да го спиш. Махни се, ще дойдат по тебе и ще те махна от сервера. Не. Не. Стига бе, махни се. Аз ще го влеча. Аз ще направя диамантен меч после. Няма да съберем диамант. Имаме цел. Няма се ходим. Гледай, бе, пак ми ги разсейваш. Не си гъчи да донасяш, довлечеш ми и ги разсейваш. Довлекох прасе. Не, махни го, трепи го, не ми това прасе. Трепи тази овца. Не я трепи, махни. Гледай, ме ще трепе, махни са, бе. Аре, само махни са, бе. Стига си мудра, махни са. Гледай. Махаш се. Само губиш времето на клипа и не помагаш, само обикаляш да ги разсейваш. Правиш само да отроваш. Това правене ли е, бе? Хайде, ма. Хайде. Тут нещо така не се дои крава овца. Да ти пусне мляко сега от устата.
И готово. Сега ще приключи. С фермата. Я ще обера фермата. За шугар ферма. Ама как няма? Има дрехи по вас. Дайте ги, че ще пускам тералната. Няма 5 минути. Трябва да Има изпрете, да си легнем. 4. Хайде, чакам да ви донесете до 5 минути. Аз съм бана. Айде. Нещо има ли да правим още? Я ще почвам пак да строя друго. Чакай. Дали ще правим ферма за овце? Там ще почвам. Чакай, аз ще търся овце. Не, ти крава намери да довечеш още една. Да ги разноша. Да. И как се разношаха? Задържиш на тях. Ага. Да. Добре. Фермите ще ги направим далече за метреша тук. Да ги свързваме скоро. Ще трябва една Хайде, тъща. защото това си трябва да си легнете и да изправи. Готово. Няма приключваме. Намерим. Но с ням. Аз тук виждам една. Къде е? Не. Айде да приключваме. И това всичко беше от нас. Чакай, бе, лаза, спри се. Спри се, бе! А, там не си, къде си? Яко стай да стана. там. Ще се пусне в пета. И това беше от нас. До нови срещи. И до Чао. нови. Чао!